Академията за активни младежи е страхотна програма и организация за млади хора без много възможности за напускане на държавата. Също така предоставя повишаване на компетенции чрез много интерактивни и разнообразни проекти в чужди държави, какъвто беше и нашият Pilot for the Planet, тук в Турция, в Шанлурфа. Мисля, че на всички много ни хареса. Това беше наистина уникално преживяване. Всичко, което се случи, което направихме, каквото научихме дори през тази една седмица, беше незабравимо преживяване. Лично аз мисля, че организацията не беше направо уникална. С всички тези дейности, които правихме, нови неща, нови отбори, бяхме с хора от различни държави в един отбор, спотяваха ни, работихме заедно, правихме дебати, винаги намериха какво да правим. Беше направо уникално. Много съм благодарен за дадената ми възможност да пътувам, да се запозная с нови хора, да преживея нови неща. На въпроса дали бих участвала отново в проект на Еразъм Плюс, с огромно удоволствие. Нещо, което най-много ми хареса, беше културният обмен и среща с нови народи. Най-много ми хареса беше дебатите, които се проведоха, както и презентацията на темата European Green Deal и други подобни теми, засягащи околната среда. За мен е изключително интересно. Най-много ми хареса частта с посещаването на музеят на науките в Шанлурфа. Благодарна съм на Академия за активни младежи за предоставената възможност за културен обмен чрез програмата Еразъм Плюс. В проекта най-много ми хареса запознанството с други култури и културния обмен. С удоволствие бих взел участие в бъдещия Еразъм проекти и съм наистина благодарен за възможността, която ми беше предоставена.